Премудрост прости, услышим Святого Евангелия, мир на всички и Духове Твоему, от Матея Святого Евангелия чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе, Амин. По това време единичните ученици отидоха в Галилея на планината. Ето им бе доказал Исус и като поведаха, поклониха му се, а някои се усъмниха. И като се приближи Исус да говори им рече: даде ми се всяка власт на небето и на земята, и да идете да учете всички народи, като ги кръщавате в името на Отца и Сина и Святаго Духа, и като ги учите да пазят всичко, което ще заповядам. И ето аз съм с вас през всички дни до свършека на света. Амин. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Помилуй нас, Боже, според великата си милост, молим се, чуй и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Още се молим за новопросветения Божий раб Дейвид, за да бъде запазен по всички дни на живота му в вярата на чисто изповедание и всяко благочестие, изпълнение на Христовите заповеди. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Още ще молим за милост живот, мир, здраве, спасение, посещение и добро православие на Божията родиня Диана, която е кръстната възприемница на Божия раб Дейвид, новокръстен, новопросветен, защото си милостив и човеколюбив Бог, който е отдал слава, Отца и Сина и Святия Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. Оправдан си, просветен си, осветен си, умит си с името на Господа нашего Исуса Христа и Духа на Бога нашего. Ти се кръсти, ти се просвети, ти се мироповада, ти се освети в името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. Молитва ми е за любов наша, Господи, Исусе Христе Боже наш, помилуй нас. Амин. Амин. Честит празник, кръщението е най-големият празник на човешкия живот. Това не се повтаря, това е християнското раждане. Един път се раждаме по плът, един път се прераждаме в купола, чрез водна капана. Нека Бог да благослови този младенец, да расте ръхавчета, да стане добразумен и красив момък. Така, бъдете здрави, щастливи и вие, Бог да благослови всичките ви желания и добри намерения да имате успех във всяко добро дело и всяка добродетел. Амин.